Здравейте. Здравейте. Случвало ви се някой път да ви осени някой да има, така както си седите и да ви тресне по главата така. Хубаво да ви знае, си кажете, леле, и ви, как може да съм бил толкова глупав, че да не се сетя до сега? Това изглежда много странно, нали? Това е доста особен механизъм. Как така седиш и пък изведнъж от никъде се вземе, от космоса не идва, раници ли носим насам натам, нещо да ни стане, неутрино ли ни праска. И хората отдавна се чудят по този въпрос и са му дали име, нали? Наричат го муза или вдъхновение това цялото нещо, когато се случи. Аз, за съжаление, ще махна романтиката от тази картинка, понеже съм инженер по образование и професия. И няма как. И ще се опитам да ви обясня, че всъщност в природата твърде често някои неща се случват така от само себе си, изведнъж ни се явяват и ни се натрисват един вид. За това ще почва с един много прозаичен математичен пример. Представете си един голям бял лист хартия, който е разделен на квадратчета, както е направено там зад мене, и по този лист пълзи една мравка. Мравката, математик, се води по правила. Тя си знае, нали, като стъпи на бяло квадратче, трябва да го бодис в черно и да завие наляво. Значи на там. Ако стъпи на черно квадратче, трябва да го бодис в бяло и да завие надясно. Ето, аз съм нарисувал там мравката. Тя е много малка, нали? Тя се разхожда по екрана, обаче, понеже не може да я видите, съм сложил едно кръстче да се познава горе-долу къде. Ето, тя тръгва да се разхожда, тръгва нагоре. Стига до квадратчето, рисува го в черно, завива наляво. Още веднъж пак на бяло квадратче, така тя се разхожда, стига тук до черно квадратче, завива надясно, продължава да се мота насам натам. И по тези много прости правила, тя почва да рисува някаква картинка. Ето как изглежда тази картинка след 50 стъпки на мравката. Като направи 100, почва да изглежда така, след 500, нали, след 1000, това цялото нещо нараства лека по лека. И като мина 10 000, тя мравката нарисува някаква такава картинка, която е така сгодна за психиатрични тестове. Нали, може да, като мастилено петно може да се използва. Прича ми на мен нещо като черно-бял Джексън Полък. Обаче тук настъпва всъщност интересния момент. Изведнъж мравката се представа с хаоса и почва да строи една изключително подредена фигура. Нещо като магистралка. Да строи така надолу. Сега, понеже правилата на играта са ясно определени, всеки път, като пусна мравката по белия лист, тя ще нарисува същото нещо. И всеки път ще излезе тази магистрала. Обаче, ако да кажем, почна пак от начало, обаче не взема бял лист, ами някои квадратчета случайно ги нарисувам черни. На случайен принцип е, така да кажем, направена и от мене си дам нещо, нали, една маценица. Тя мравката пак почва да се разхожда по същите правила, обаче понеже, нали, началото е различно, тя рисува друг... Баба ми използваше думата гвацол за такива неща. Интересното, всъщност, това, което искам да ви разкажа, че и в този случай магистралата се появява, рано или късно. Аз доста си поиграх вкъщи, нали, да изкарам по-приемливи картинки, които да мога да ви покажа за действията на тази мравка. Около стотина различни пъти се ме пуска и тя всеки път рисува тази магистрала. Значи, въпросът, който възниква, е следния. Мога ли аз да взема правилата, които си ги знам, и да покажа, че всеки път се получава тази магистрала? За сега никой не успя да го докаже, обаче никой не успя да даде пример, че тази магистрала не се получава. Затова ние казваме, че магистралата е такъв възникващ феномен, който ни се стоварва просто защото се взима от някъде. Трудно е малко да се обясни и ще разберете защо моята задача всъщност днеска не е толкова лесна. Сега хората са го изследвали това нещо отдавна и са го нарекли възникващ феномен. Строго техническото определение, възникващите феномени са сложни системи или форми, появящи се от многобройни прости взаимодействия. Сега, многобройните прости взаимодействия в нашия случай са ходовете на мравката, която се разхожда насам натам с нея с две кофи боя. Сложната система или форма е магистралата. Сега, понеже правилата са доста прости, нали, дето ги там нарисувани, нашата сложна система или форма не е Бог знае колко сложна, затова ще направим една стъпка нататък и ще усложним малко правилата, ще ги усложним и ще направим нещо, което са го кръстили хората играта живот. Тук тази игра пак се развива върху бял лист хартия, който е разделен на квадратчета. Правилата са малко по-сложни, значи да кажем, ако да вземем това квадратче тук и броиме колко черни съседа има. Ако той има точно 3 черни съседа, централното квадратче е бяло, го бладисаме в черно и става тази картинка. Ако централното квадратче е черно и има по-малко от 2 черни съседа, го бладисваме бяло. Ако централното квадратче е черно и има повече от 3 черни съседа, го бладисваме пак в бяло. В останалите случаи нищо не се променя. Ето, например, ако имаме една такава конфигурация от 3-4 квадратчета,
Това тук нещо, да кажем, има само един черен съсед. Ето го там къде. Значи го бладисваме в бяло. Това тук нещо, има два черни съседа, значи нищо не се е променя, оставяме си го. А това квадратче има точно три черни съседа, значи го бладисваме в черно. Пак, много прости правила. Обаче, въпреки това, те постоянно да поддържат изключително сложни форми. Една много красива картинка, която показва как те доста прости правила успяват да поддържат доста сложни форми на живот. Тук бях приготвил още една още по-сложна форма на живот. Като цялото това нещо се мърдаше и се решаваше настаната, но знаете, техниката обикновено ни погажда номера. Това, което искам да кажа, че въпреки, че правилата са изключително прости, те успявам да се появят такива сложни форми, че не случайно играта се е кръст или живот, понеже сложните форми наистина подобяват на някакви живи организми. Сега в света около нас има твърде сложни явления, това се го знае всеки, и това вече нали, не е чудно, като знаем как от прости правила може да възникне нещо сложно. А като си има причи, правилата, които управляват нашия свят, са доста сложни. Всеки, който си има някога взимане-даване с квантова физика, знае за какво става дума. Нали? И аз се опитам да ви обясня как работи една от най-сложните структури, които аз лично познавам, човешкия мозък, с един пример от електрониката. Тук може да стане малко по-тегаво. Нали? За целта ще използвам едно устройство, което си има микрофонче и лампичка. Целта на това устройство е да различава какъв звук улавя микрофона. Ако микрофона лови нисък тон, нали, лампичката трябва да светне. Ако микрофона лови висок тон, нали, лампичката трябва да не свети. Това е цялата галимация. Устройството, което познава дали тон е нисък или висок, се състои от много клетки, които са навързани така една с друга. Не вече усещате нека да отиват нещата. Пак има много неща, които работят еднакъв начин, но важното е, че са много. Една клетка от тея изглежда горе-долу по такъв начин. Нали, тя може да си комуникира с съседите отгоре, отдолу, отляво, отдясно. А в средата си има едно ядро. Това ядро изпълнява някаква математическа функция. Не е важно какво. Да кажем, например, ако на точно два от тези входните пътечки тук има някакъв сигнал, тя пуска сигнал и на изхода. Например, няма значение. За изкушените от електрониката това се казва FPGA. Интересното на това устройство е, че аз мога да го управлявам. Аз мога да му дам една поредица от единици и нули, което да ми каже то как се държи. Да кажем, ако на това специално място в поредицата от единици и нули, аз напиша 0,0, както съм дал този принцип, в този пример, значи взимам сигнала от десния съсед и го зашивам тук в началото на входа на устройството. Ако промена това 0,0 и напиша там 1,0, да кажем, някакъв друг сигнал идва тук на входа на устройството. И същото важи и с изхода, ако на друго място напиша 0,0, да кажем, там управлявам къде е вързан изхода и така нататък. Значи един биолог, ако види една такава серия от кодове, някакъв код, която определя как се държи нещо си, ще си каже, аз знам какво е това, нали? Това е генетичен код. На генетичния код на живите организми също определя как изглеждаме и как се държим ние. След като той каза генетичен код, ние ще си кажа, добре, ето, щом сме навлезли в биологията, дай да използваме малко повече от твоите термини. Дай да се опитам да си направя такова устройство, което да разпознава нисък тон от висок тон, с принципите на еволюцията. Да си еволюирам аз такова едно устройство. Ние всички знаем как работи еволюцията. Първо, искам да ви кажа, че всеки от тези кодове определя един организъм. Тук казвам организъм единствено и само за да съм в крак с биолозите, за да могат и те да ме следят. Всъщност, като казвам организъм, нямам предвид нищо друго, като различно свързване на моето устройство и негова различна функция. Та така. Значи влизаме в еволюцията. Не знаете как работи еволюцията. Първо, за да имаме еволюция, ни трябват много организми. Така че аз създам няколко различни такива кода, да кажем 10 и почвам с нова популация. Си правя една популация. Следващата стъпка е да оценя тая популация. Тоест аз реализирам я, пускам и нисък тон и висок тон и гледам дали свети лампичката, когато ми трябва. Ако свети, казвам, че този организъм е добър, този генетичен код е добър. Ако нещо се държи както не ми харесва, казвам, че това нещо не работи. И това е оцеляването на най-добрите, най-тъжния елемент от еволюцията. Щастливата част е, че най-добрите могат да си направят дечица. В нашия случай дечица не е някакво, бог знае какво забавление. Това значи, че просто взимам и част от
част от кода на двамата родители, ако да кажем тук първи и третия се държат както ми харесва, им позволявам да си правят дечица, бидейки щедър в един вид бог, нали, на цялата еволюция. И взимам децата, шивам ги обратно в популацията, защото и те трябва да се борят. Нали. И той, който се държи най-добре, остава и така цикъла се върти, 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 докато накрая не се получи пълна изборна победа. И някакъв успех. Успех значи хубаво работещо устройство. Ето го. Някой си Адриан Томсън го е направил това нещо. Нарочно искам да ви го покажа, за да видите какъв ужас представлява, не каква каша. Разбирате ли как работи това нещо? А? Някой? Това няма, не е повод за притеснение, понеже абсолютно никой в света до сега не е разбрал защо аджеба това нещо работи. Единственото, което се знае, че можем да го упростим. Значи това нещо е абсолютно цялата схема, която ни трябва, за да разпознаем нисък тон, висок тон, нали така. И това цялото показателно за това как работи еволюцията. Тя не се интересува от детайлите. Значи няма значение дали да кажем тая клетчица разпознава специално ниските тонове или пък тая клетчица разпознава високите. Просто цялото нещо се взима и работи. Това е единственият начин, по който да гледаме разумно на него. Това си представяме, че е един блок, който разпознава тоновете. Дали? И ние не се занимаваме с детайли в клетките. Значи в този случай пак мога да се каже, че функцията на този блок е възникващ феномен, който идва въз основа на работата на многото клетки, които са навързани една с друга. Това цялото нещо, сега защо ви го разказвате, ви отекчавам? Защото по много подобен начин работи човешкия мозък. Човешкият мозък се състои от изключително много неврони, около 15 милиарда, за разлика от нашето устройство, което имаше само 16. Не 16 милиарда, 16. И невроните до някъде напомнят на тези блокчета, с които до сега си имахме взимане-даване. Те също имат някакво ядро, ето го тук ядрото. Могат да си говорят с съседите през тези връзки, казвате синапси, ако някой се интересува. И също могат да пращат сигнали към други съседи. Така че човешкият мозък също, функцията му е един възникващ феномен от изключителната многобройност на клетките. И за да го изследват това нещо, учените са изобретили един метод, който се казва функционален ядрено-магнитен резонанс. И въпреки страшното му име, това е едно да, доста сложно, нали? Устройство, което успява да познае кои области от мозъка са активни при извършване на дадена функция. Да кажем, на тази картинка се вижда мозъчната активност на човек, който се опитва внимателно да запомни какво трябва да купи за вечеря, нали? За да не го дърмони жена му вкъщи след това. Сега, пак, за да се разбере функцията, тя трябва да се гледа глобално. Няма смисъл да се занимаваме с това какво прави отделната клетка. Да кажем, тук също няма смисъл да кажем, че тази част, нали, помни хляба. Няма такова нещо. Просто цялата мозъчна дейност е възникващ феномен от многобройността на клетките и от връзката ни с околната среда, естествено. Сега може да се дигнем още едно ниво. Когато имаме много хора да си говорят и да си общуват един с друг, също има някакви феномени, които възникват вследствие от това общуване. Както се знае, нали, тълпата винаги е много повече от сбора на отделните елементи. Един интересен пример беше изнесен на TED-конференцията в Лондон 2009 от някой си господин Сугата Митра. Той е направил следния експеримент, отишъл някъде в задънената индийска провинция и е сложил един компютър, който се зидал в една стена, както е показано на картинката, така че се виждат монитора и мишката. Включил го е този компютър, включил го е към интернет и оставил децата да си играят с него. Значи децата не знаят английски и никога до сега не са виждали компютър през живота си. Той ги оставил да си правят каквото искат, 2 месеца, и като се върна след 2 месеца, те до там се били отракали, че му казали: слушай, на нас ни трябва по-добра връзка с интернет и повече памет, защото тази сега да си черпа нещо. Това е само за 2 месеца. И по този повод Митра твърди, че обучението е възникващ феномен. Значи, достатъчно да имаме достатъчно голям брой деца, и на картинката са 3, обаче всъщност става дума за цялото село, и да имаме нещо, което да ги подбужда, за да се учат, и възниква обучението. Изненадващо. Като споменах компютър и интернет, нали усещате, че и там има някакъв потенциал за тази работа, за да възникне нещо интересно. Интернет представлява една огромна мрежа от, по последни данни, 2 милиарда души. 2 милиарда. Всеки от които седи зад компютъра си и прави нещичко си. Така че трябва да изникне някакъв феномен от тази мрежа. Сега
Едното нещо, което изникнало са TED-конференциите, а другото нещо, което мене ме впечатлява най-много, е Wikipedia. Без да искам да правя реклама, обаче просто трябва да го използвам това пример. За едва ли не най-голямата, може би най-точната, със сигурност най-безплатната и най-достъпната енциклопедия на света. Може да се каже, че нашето знание е възникващ феномен, който се поражда от факта, че имаме доста голям мозък с много големи, с много бройни мозъчни клетки и че активно си комуникираме с външния свят помежду си и взимаме информация откъдето можем. Сега възникването на идеите, това е всъщност нали, това, за което трябва да ви кажа все пак накрая нещо, е по-интимен процес. Това си става и село в нашата си глава. Нашите познания си седат натрупани там. И когато ни трябва, често с известно закъснение, признавам, нали, ни подават информацията, която ни трябва, за да се бориме с живота. Някои хора му наричат това нещо интуиция, други го наричат хрумване на идея, нали, осеняване, трети му викат муза. Надявам се, горе-долу да сте разбрали как работи. Благодаря ви за вниманието.